Здравейте отново, се запращате ви, скъпи приятели. Светослав Стойков се интересува защо Ферари вече толкова много години не могат да построят кола, която да работи добре с гумите, както правят Red Bull, Aston Martin сега и Mercedes преди. Значи, честно казано, трудно ми е да отговоря на въпроса защо не могат в тази конкретна сфера да им се получат нещата. Според мен, в немалка степен, по-скоро проблема при Ферари в последните години е с намирането на оптималните настройки на колата им, за да работи добре с гумите. Сега, миналата година имаше наистина много сериозни проблеми с работата на тази част от автомобила им в по-голямата част от сезона. Дори тогава, когато имаха превъзходство като скорост в една обиколка, в дългите серии от обиколки износваха гумите повече. Сега проблема, според мен, тази година, ако изобщо съществува, ще бъде много по-малък, защото колата им аеродинамично е много по-балансирана. Това, което те търсеха да постигнат като така работа на автомобила в дългите серии от обиколки, по-доброто темпо е свързано и с работата на гумите. Самите гуми са променени, предните са с много по-стабилна структура, малко по-тежки, но защо Ферари продължава така да не може да напасне своя автомобил към гумите, наистина е интересен въпрос. Има обяснение с това, че те, да речем, ако Red Bull смениха напълно геометрията на предното, на задното окачване, Aston Martin в някаква степен ползват опита на Mercedes, примерно при задното окачване 100% скорост на кути, оформление на въздушните потоци, а при Mercedes нещата се получаваха в предходните години, сега просто Aston Martin имат още по-добра аеродинамика. Нещата също излизат. При Ферари има много критики за това, че чисто механично може би те трябваше да преосмислят също както Red Bull схемите на окачване, pull-rod, push-rod, нали, да променят малко, за да заработят по-добре с гумите, но аз мисля, че не е толкова, как да кажа, някакси исторически проблема при тях. По-скоро е свързан с това, че те стъпка по стъпка правят колата по-бърза, по-успешна. И гумите са още един проблем, който трябва да решат, подобрявайки я като цялостно представяне. Защото в една обиколка миналата година наистина имаха страхотна скорост, но това беше и с цената на малко по-голямо натоварване на гумите в хода на състезанията. Сега, ако направят те компромиси, които виждаме, че те правят, за да постигнат, примерно, по-висока скорост на правите, малко по-висока скорост в бързите завои, там където Мерцедес бяха много силни миналата година, всичко това трябва да се по някакъв начин компенсира и да се балансира с работата и с гумите, и мисля, че ще успеят. Много, много любопитно в това отношение ще бъде представянето им в следващите състезания, там където губеха през миналата година. Дали да видим как точно ще работи колата и с леко променените гуми, които пък трябва да ги облекчат. Просто важно е това, което те ще постигнат. Сега Aston Martin работи по-добре с гумите, Red Bull още по-добре, но Mercedes, например, тази година също поне от предсезонната подготовка до някъде първия старт Бахрейн, не мисля, че бяха в много по-добра кондиция от Ферари, така както беше миналата година. Така че пак е свързано най-вече всичко с аеродинамиката и баланса. Ако те намерят добър баланс, който да ги прави бързи в една обиколка и в дългите серии, и работата с гумите се подобри. Сега, ако механично нещо могат да пипнат още, също може би ще им донесе по-добри резултати, но факт е, че запазиха схемите. Имаше предположение наистина, че могат да променят малко схемите на окачване, но те толкова много измениха колата аеродинамично, в някаква степен и това, че промениха и задвижващата система, че ако пипнеш и окачването, може така да се случи, че може да объркаш посоката или да имаш някакви резултати, които не знаеш защо се получава. Дали от работата на окачването, от аеродинамиката или от задвижващата система. Сега малко ограничаваш периметъра на търсене, познавайки работата на другите звена в колата. Това е такава една
избор на стратегия, който отборите имат. Да видим, в крайна сметка, какво ще стане в следващите месеци. Сега полека-лека Ферари започва да се променя и като хора, които взимат тези решения, защото, окей, Инаки Руеда, така или иначе, избира стратегията в Маранело, в същото време обаче Дейвид Санчес, нали, си тръгва от Скудерията, което само по себе си вече започва да променя някои важни технически решения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.